VIP Watches става на 16 години. И по случай рождения ни ден, през целият месец декември сме ви подготвили нещо специално. При всеки закупен часовник получавате подарък. И то не е някакъв символичен ключодържател, а направо избор между сребърни обеци с сертификат или дигитален настолен часовник с показания на температура, автоматичен календар, аларми, само кафе не прави. 16 години сме в бранша и сме сред утвърдените търговци на оригинални часовници от над 120 марки. А с нашето лазерно гравиране превръщаме всеки часовник в нещо много повече от подарък. Превръщаме го в спомен. Възползвай се от юбилейния месец и вземете своя подарък сега.